Цветомир, искам да ми покажеш какъв ключ държиш в момента. Модерен. Модерен. Единият е на... Няма емблема тук. А другият има... Единият е на Cadillac Escalade. Точно така. Предпоследно поколение. Новият е буквално чисто нов, така че почти последното. И Toyota Sequoia. Като интересното е, че двете коли са от едни и същи години на производство. Точно така, 2018 година модел са и двете. На какво си обясняваш разликата в ключовете? Toyota са заложили и на традицията, и на качеството, и на мантрата, че съвършенството няма нужда да се подобрява, а Cadillac са заложили на иновациите и на модерното. Така че това наистина ще е любопитно видео, сравнение на двата автомобила, две различни концепции, големи, луксозни, направени за Америка кораби. Sequoia, откъде идва името? Ами това са най-големите дървета реално в Северна Америка. Така са си го кръстили. Mm-hmm. Произвежда се от 2001 година. Това е второ поколение, XK60 мисля, че се казваше. Наистина много различна концепция спрямо Cadillac. Абсолютно. V8 двигател, защото все пак говорим за Америка. Ако искаш първо да погледнем двигателя, защото той е интересна тема. Това, което ми направи впечатление, че се отваря заедно с решетката и има амортисьори, преди да са питали хората. 5.7 V8, какви параметри беше? 387 конски сили и 545. Нещо ньютон метра, да. Реално този двигател се монтира също в Lexus 570 LX, да. Land Cruiser. Да, японците в случая залагат на традиционна техника. През годините този мотор има някои еволюции, максимално просто и дълговечно. Тези мотори с това са известни. Реално, че 200 000 мили нямат регистрирани абсолютно никакви проблеми, нали, за експлоатация. Някои достигат и до половин милион мили, т.е. близо 1 милион километра. И също тези това са създадени, да се карат по големи и широки пътища. Четах, че в щатите този модел е, всъщност, секвоята е на първо място. More likely, както те казват, да изкара над 200 000 мили, да, т.е. И като става въпрос, Щатите и Канада, всъщност, това е основен бизнес, ваш, да. Успешен, за щастие, и това е повода, всъщност, който ни събра да представим двете автомобила. Вие сте ги внесли, те се намират тук в България, макар че реално целим да покажем и в Щатите колко... Как стават в момента при цените на бензина, които, нали, ако за нас са високи, за тях всъщност са доста високи, защото те не са свикнали, но въпреки това не ги отказва да карат подобни автомобили. Реално тези коли, този тип коли са много по-масови в Щатите. В Канада са по-разпространени, реално в по-северните части, да кажем в Алберта, в Саскичуан, където има повече, те добиват и там и петрол, имат, нали, находища, има повече дървосекачи, работни коли, возят се шефове обикновено в тях, хора се возят персонал, нали? Докато в Щатите, нали, това го казват и soccer moms, автомобил, много често майките си возят децата за по-голяма сигурност. Вътре той не е случайно, педалите на Escalade имат две копчета за отдалечаване, за да може всякакъв калибър, нали, хора да могат да ги карат, нали, от най-малките женички до най-големите мъже. Тоест, този двигател като цяло е малко по прост, да го наречем, което означава, че ще е по-здрав, може би. Точно. А там, ти ми каза, има повече модерни технологии. 6.2, нека го видим. Да. GM двигател, като Escalade от 98 година, между другото първото поколение, се смях с глас вчера, когато го видях, защото то е огромно. И двете коли също са над 5 метра дълги, 5,20. Като това е късата база, защото има и дълга база, тя е 5,7 примерно. Та-да! Тук обаче, виж каква е интересна система всъщност.
Има ли амортисьори? Няма амортисьори, но пък има пружини. Това да. Също е интересно. Като коне? Ами доста повече коне. 420 конски сили има този двигател, а като въртяш момент разликата вече е брутална, защото е 620 ньютон-метра, т.е. близо 30% повече, отколкото от секвоята. И това е благодарение на по-модерните технологии, които се използват при този двигател. Първо, т.е. директно тръскване. Интересно, че той е по-икономичен от мотора на Тойотата. Има възможност да гаси 4 от цилиндрите активно по време на движение. Даже после, като се повозиме, ще видите на таблото, постоянно изписва дали е V4 или V8, т.е. дали 4 или 8 от цилиндрите са активни. И реално разходът е може би с 10-15% по-нисък от секвоята при еднакво движение. Аз много малко е карах Тойота, но 22 или 23 нещо такова ми изписва на дисплея. Да, ами тук мисля, че 17/100 е средния разход за последните 4000 километра, който показва по таблото. Скоростните кутии, там е 5 степенна? Тази е 8 степенна с хидротрансформатор на GM. Всъщност доста по-модерна и по-бърза от тази на секвоята със сигурност, което се усеща и при динамиката и ускорението съответно и пак при разхода също, защото скоростните кутии, знаете, са едно от големите промени последни години, които намалиха разходите на автомобили. Абсолютно. Даже следващия модел след този е вече с 10 степена. Тя е съвместна на Ford и на GM разработка. А какви са историите на тези автомобили конкретно, двата тук? Секвоята, да започнем с нея. Нея я купихме, може би, преди повече от година от Edmonton. Беше много интересно, защото тя е от дилър. Абсолютно здрава, от дилър на Ford беше, го помна. И първи път, като се обадих да помогна да направят видео, човек каза, бъди след 3 дни, защото навънка е минус 31 градуса и наистина няма как да ти я снимам в момента, защото е много студено. Така че след няколко дни изпрати видео, колата беше на около 90 и няколко хиляди километра, което за тези коли е абсолютно нормално и е нищо. И горе-долу е в състоянието, в което я виждате в момента. По този начин. Тоест тя си е била проверена от дилъра? Да, да, обслужена, с история. Карана е там, най-вероятно в някоя петролна компания са обикарали и с различните си обекти в Алберта. А тази пък тя от щатите, Phoenix, купена е ударена от аукцион и е ремонтирана там в сервиза на един българин в Phoenix и реално по този начин, който я виждате, изключение на фолиото, може би, което допълнително е добавено. Черната решетка. Да, решетката. Поседи да. По-добре. Да, като че ли наистина доста и отива. А ценово? Как се от нещата? Абсолютно еднакви са автомобилите, около 80 000 лева без ДДС са и двата като разходи. Това е интересно също, че... Но там пазара на такъв този клас автомобил, те са много, много сходни. Нали? Така че съвсем нормално е нали, и секвоята, и Escalade, също и някои от по-луксозните full-size SUV-та, както ги наричат. Тях да са подобни цени. Има и по-евтини, разбира се, но тези са едни от най-продаваните и най-скъпите. Това заради луксозността, дизайна, нали, бързинация, секвоята, заради надежността и качеството на изработка. Да, като тази се продава в момента, доколкото знам. Да, да, точно така. Тази се продава. Така че, по някой интерес. Да. Почти всички всъщност са си самоносещи карусери, само че тези не са такива. Точно така. Те са с рама. И двата автомобила. Доста сравнително простено окачването нали, при Тойотата. Окачването при Cadillac е всъщност Magnetic Ride с електромагнити. Хиляди пъти в секунда променя съответно твърдостта и сигурно се усеща при карането на двете. Тоест, в момента тя се стабилизира по дупки, в завои, съответно, което я прави да се чувства малко повече по-близо до автомобил, нали, отколкото камион. Да, защото тук усещането е да, така лашка има една хубава дума, поклаща се колата повече, наистина се усеща човек, който е карал с отделно шаси, кола знае за какво става, проси във влана има едни такива. Дори Спас, който кара Land Cruiser, може би ще направи аналогия между двете коли, макар че това Cruiser в сравнение с това изглежда като RAV 4 като размер. Окачването наистина е интересно. И даже всъщност GM го измислиха заедно с Denso, ако не се лъжа, електромагнитни амортисьори и Ferrari взеха лиценза за това нещо, което е интересен паралел. Отпред контрастът е много сериозен, като
разлика между двата автомобила. Отзад също, супер класическа изчистена обла задница на Тойотата. Чистачката ми направи впечатление. Тя освен това се движи така много без да бърза. Механизма е интересен, тук е скрита. Изсечени форми и две камери за задно виждане. Да, всъщност едната е, снима по-скоро надолу пъти, когато даваш на задна скорост и ти позволява, нали, да видиш какво има за тебе. А другата камера всъщност е огледалото за задно виждане. Тя е постоянно активна, после ще влезнем вътре и ще видите всъщност, що самото огледало постоянно прожектира какво се случва отзад. Което е много голямо предимство, защото тя е шивокоригана, 180 градуса и реално ти дава много добър поглед отзад какво стана на цялото пътно платно. Наистина иновацията е... помага и улеснява определено шофирането и дава точно тая гледка, която ти трябва да видиш нещо, което огледалото трудно може тоест да прави. Тоест за размера на автомобила не е много труден за маневриране или относително? А в доста маневрен автомобил, първото нещо, което се качих и в тях вулана тя ще направя обратно завоя, впечатли и наистина много къс радиус на завоя. Би го с около 11 метра, което за кола 5,20 е голям плюс. Щях да кажа, че и двете са 7 местни, но тази е 6 местна, защото тук са две индивидуални, нали така? Тези full size SUV-та се предлагат с два типа интериор. Едното е този вариант, който е в момента, Captain's Chair се нарича. И всъщност даже и за 4 деца, когато се возят, е много по-практичен и удобен, защото много лесно може да минат отзад и да седнат. Нали? Дори аз сега успях, да, без проблем. Точно. Така че той е, може би, една идея по-масов и практичен и е предпочитан от американците. Реално ти много рядко тук ще седнат отзад 5 човека, повече случаи са 3 или 4 има. Да. И по този начин има свобода за движение, комфорта вътре и начин на пътуване е много по-голям. Толкова меко тапицирана седалка на автомобил не мога да си спомня да съм сядал. Интересно е, отпред сигурно са по-различни. Има място за краката, имам си подлакътник, доста мекичък. Шефски, не, капитански места казвам. Да. Нищо чудно, че така се наричат. И стъклата, също така, отпред видях, че са двойни, т.е. би трябвало да е доста тихо колата вътре. Тризонова е, всъщност отпред, тук отгоре виждаме, че има духалки за втория ред и за третия ред също има духалки за климатизацията, която се настройва от там. И е с тъч бутони, капацитивни. Да, да. Мисля, че има и подгряване на задните седалки, има обдухване на предните седалки, подгряване, разбира се, може да се подгрява само горната част, само долната част. Това ще го видим и след малко, като седнем да разгледаме. Лукс, дърво и капацитивни бутони. А тези копчета там, за краченца гледам, че има нарисувани. Както казах в началото, тази кола тя да могат да се събират доста широк диапазон размер хора, така че който не може да достигне педалите, те могат също да се местят, както вулана, седалките се настойват в всички посоки, има памет, разбира се. Интериора са се постарали доста, имайки преди, че това е на основата на Suburban или на Tahoe, което като цяло са една идея по-ниски ниво като оборудване. Насякъде имаме напа кожа, питали се, нали, с имитация на махагон. Сега тук това лъскавото не е много, да, не е най как да кажа, луксозно изглеждащо. Може би ако беше алуминий или някакъв по-солиден материал, щяха да докарат всъщност доста по-добро усещане, но иначе по които технологии колата много са се постарали. Дигиталното табло, което за 2015 година е било, нали, супер иновация. Той сега изглежда между другото много, да, модерно. Да. Новия модел мисля, че е с един голям екран целия. 100 инча. Огледалото за задно виждане е широкоъгълно, както казахме, с камера, т.е. понеже е много далече от отзад и ако има много... Постоянно може да има нещо, което да пречи за тая видимост, камерата гарантира винаги, че се вижда всичко. Тук има вече, това е CUEQ се нарича тази система за управление, която е доста бърза на реално и нито дразни, нито впечатлява, но работи супер, нали, като функционалност. Тук имаме подгряване на седалките, разбира се, горната част, само долната, има обдухване на седалките. Глезотийки. Да, глезотийки. А лоста доста брутално изглежда. Да, класически. Има адаптивен дистроник и круз контрол, има система за предупреждаване на рязко спиращи на автомобили и приближаващи се, даже мисля, че спира сама. По отношение на разхода, както ви казах, е тук
като отидеме, може да, тук в тази част на дисплея има различни индикации, които се появяват. Ето за последните 4500 км, 17 литра на 100, което е впечатлително за мен за този двигател. Да, между другото. Да. Има безжичен чарджер, огромна жабка, където мисля, че е отопляема и с охлаждане. Тук може да се събере всъщност и даже хладилна чарджер. Да. Така, и режими на шофиране, както и секвоята и тук, има в момента колата е пусната назадно, може да се пусне автоматично, където в момента механично се включва диференциала, ето изписва на таблото, има 4, има и бавни скорости, и сега това не е off-road машина, но че на някакви специални така препятствия, които зимата но искате да преодолеете, няма да ви остави на пътя със сигурност. Тук също има ново място, колата е с електрически задни седалки, т.е. третия ред с бутони. И всички бутони са истински бутони, няма капацитивни неща тук и отново има всякакъв тип обдухване, medium, high, тук е limited изпълнение. Точно така, това е, не е най-високото, най-високото е платино, което е извъздушно окачване, реално с обдухване на предните седалки. Тази е с кожен салон, е реално от средно ниво като оборудване, като ме речем. По-твърди са тапицирани седалките, но са доста комфортни също, смея да твърда. Да. Пак да кажем, тук всичко работи, ще работи години наред, нали, направено е с супер качествени здрави материали, което не още е по-простено, за да е дълговечно. Escalade е повече маркетингов продукт, а Toyota е инженерен. Нали. Както се оплакваме се, че колите нали, ги правили по-скоро нали, маркетолози да ги продават, а не инженерите, защото ги би уволнили там 2002 година. Всъщност тук не са ги уволнили и са им казали продължавайте да правите тази кола, така че да се кара и да е дълговечна. За хора, които наистина не интересуват толкова нали, дали ще е капацитивен екрана, дали нали, шестелките ще може да се сменят, те искат да им върши работа. И това нещо да го прави дълго време, да не се занимават, да не сменят, да не ходят в сервиза, да не ги теглат с пътни помощи от магистралите или от Гърция, защото 2,5 тона не е толкова лесно да се изтеглят. И всъщност това е основната цел на тази кола, да върши работата. Тръгваш, стигаш и тя те закарва надежно, сигурно, може да натовариш. И може да натискаш бутоните с ръкавици, ако искаш дори. Тук класически скоростен лост, там е, видяхме, че горе и дори имаше бутон за тегляне на него, а тук бутон за тегляне е този, т.е. оптимизира по някакъв начин скоростната кутия, като колко може да дърпа тегли? Тази мисля, че е около 3 тона и 300 кг, а другата е около 3700. Всъщност Escalade има един от двигателя и скоростите, има по-голям капацитет на тегляне, което в Северна Америка за доста хора е важно. Като усещане наистина няма нищо общо, макар че това не значи, че не е технологична колата. Има си круиз контрол, има система за поддържане на пътната лента, абсолютно аналогови уреди, с изключение на този дисплей тук на 108 000 км е колата. И ми направи впечатление тази система, по-мъничък дисплей от на Cadillac, не е много по-малък обаче. Докато карам, направо почти ми е трудно да достигам тази част на радиото, за да настроя неща. Брутално е и това нещо, че като малката буретка реално е, като тук има доста работи. Врътки абсолютно класически. Това сигурно и с такава избоксова ръкавица мога да го настройвам буквално. Що трябва някой да е избоксова ръкавица? Ами не, защото просто удобно е, защото правиш така и вече си я настроил. Не е там да търсиш така да пръста да се едно ти взимат отпечатъци, нали? Също и за централния диференциал. И тук минаваме също да, от задно предаване на 4 високи и на 4 ниски, ако ти трябва някъде да се случи това нещо. Наверно, тази кола за off-road за 4x4 е доста по-подготвена. Първо заради просвета си, мисля, че между осито и е по-късо. Гумите са, тя е 20 соло джанти с по-високи гуми, там е 22 и също покажа на средния диференциал, който всъщност в Escalade мисля, че го няма. Всичко е направено да работи. Добре, отиваме на пътя. Айде, да ги тестваме. Усещането е, че двигател въобще се едно... Той въобще не се напряга по никакъв начин. Той работи като все едно някаква прахосмокачка, там си работи отпред. Първото... Значи, я само да видим сега как... Сега сме на спорт, нали така? И звук даже изкара някакъв. Да. А в щатите те имат TRD, Toyota Racing Development, някакви такива разработки, не? Ами да, мисля, че имат кит с Supercharger, точно за този мотор, който става около 500 конски сили и 750 Нм за тези, които им е слаб. Нали?
Въпреки че сигурно ще е доста странно, нали, тая голяма кола. Обърнеш внимание, че сме почти на нивото на автобуса, което е впечатляващо. Виж как обаче се има... Това наклоняване, предполагам, го няма толкова в ескалерия. Не, не. Седи доста като лека кола на пътя. Много са се постарали в това отношение. Интересно и за офроуд как ще се държи. Въпреки че е тежка, но си говорихме, че тя реално има някакви гени на Land Cruiser тая кола. По всяка вероятност. Разход 22, което е... Ами да, значи разхода, тая кола по магистралата с около 130-40 харчи 5-16 на 100, градско харчи около 24-5, нали, в Софийското градско, но тя основно е направена да се кара по магистрала, така че 5-16 на 100 литър е бензин. Сравнително лек волан и огромни странични огледала, които даже са и увеличаващи, между другото. И отзад, освен тумата, виждам перфектно задният прозорец. Като габарити много лесно се ориентирам и в тази кола. Кадилак е по-изсечен със сигурност, да. То е видимо, но ми направи впечатление колко е къс предния капак или по-скоро той е по-къс на фона на обема на колата си. Реално там двигател на Кадилак е по-изнесен назад, реално между гумите. По-спортно, да. Ориентиран, да. Доколкото може да е на такъв SUV. Като я карам леко колата, между другото, окей си сменя скоростната кутия. Не е някаква, не усещам да е супер турбо стара като технология, а тя най-вероятно не е много нова, но не мисля, че човек, който си я купи тази кола, ще има някакви претенции към кутията. Ами да, кутията е супер адекватна за движението на колата. Какво ни липсва тук? Реално не виждам нещо, което да... Просто е такъв тип автомобил. Направен да работи просто и да работи винаги, което е най-важното. Да, и за хора, които имат възможности да я карат, но ще я карат на места и по начин, който не изисква да се внимава постоянно. И това също е много нещо, което има клиенти, които предпочитат, искат да имат такъв голям надежден автомобил, но не да мислят с какви дрехи се качват, къде ще го надерат, ще го изцапат ли, това копчето как ще го натиснат. Нереално просто... и секвоя, самия факт, името идва, нали, за нещо по-грубо, нали, което изисква малко по-работна такава среда, в която да се ползва. Нали. Аз също имам приятели, клиенти, които бих искали по-прости автомобили. И това е точно за тях. Искат да стигат винаги, да не се чупат, да не ги теглат, да се прибират, нали, от магистрали и така нататък. Да седат да чакаш часове път на помощ. Тоест, това си абсолютно класическо олицетворение на Toyota като имиджа на марката всъщност. Bulletproof. За ускорението всъщност се оказа, че Toyota е 0 до 60 мили е 6,4. Mm-hmm. А тази е 6,2. Значи са горе-долу сходни. Да. Това е очудващо. Комфортно е, когато обаче по-стегнато се усеща. Да. Окачването работи. Магията на магнитите. И звука е малко по-различен. Усещаш ли интейка, като дадеш газ? Да, да. Мъсъл, леко мъсъл кар усещане има в това. Значи много са се постарали двигателът да го настроят и звука, който издава, всъщност да наистина да е приятен. Защото това е точно като не е от азбуха, а е от смукването на въздуха. И наистина не се клати толкова, колкото се квоят. По отношение на цилиндрите, не знам дали се вижда тук на таблото, ето показва V8 в момента, което означава, че работят всичките цилиндри. Ако подаваш малко газ, в един момент започва V4, което означава, че работят в момента само 4 от цилиндрите. И може да я караш в този режим, примерно 60. Екологичен. Да, екологичен. Тук ако отидем на моментния разход, всъщност той е едноцифрен на моменти, което е странно, но е факт. Странно за тая кола, да. Ето в момента 7,2 показва, че харчи колата на 100 км с 63 км в час. А средно е 21,5, като най-добър резултат е 10,3. Най-добър резултат, това е най-вероятно от някога. Някаква отсечка, която е направил автомобил. Тома, не ти е дискомфортно на задна седалка? По никакъв начин. Добре, в града, в центъра на София, това не е ли прекалено? Нали, то няма нищо прекалено. Има хора, които карат S-класи, които с автомобил S-класата като размер е същата, около 5 и нещо.
не е толкова висока, но тя и вътре е толкова широка. Да. И се справят. Учудваща е маневреността на автомобила, поне за мен е също. Доста. Има едно усещане тук също за могъщност. Особено двигателът всъщност тук е до голяма степен, той е... има чарж тая кола. Да, а и значи настойките на цялата кола въобще няма нищо общо с някои европейски марки, където примерно като направихме това, щеше да има кикдаун, щеше да има драматизъм, в смисъл щеше да върне до 5, тя продължи да си държи една и съща, нали, предавка, на която си беше колата. Нали. Ето тя и сега почти не сваля, тя от, на 2000 оборота тръгва, няма да отива на 5, на 6 и чакай ето. Тоест това прави ускорението по-плавно в някаква степен, пак е бързо. Но не ти се клати главата като на кученце от тия на таблото, къде бяха на време. Тоест за фенове на BMW, на Mercedes, на Audi, това по-скоро няма да им допадне толкова много. Нали, това е за някакси за по... такова могъщо, както го каза, нали, някакси по-друго усещане има те. Тотално различни характери, два автомобила, които не са били в България първоначално и сте ги докарали вие всъщност, да. Това е услугата, която предлагате, и мен лично ме чуди много, че са и на една и съща цена. Ами да, просто стойността, която имат, просто е по различен начин. Едното стойността му е надежността с дървината, другото е по-модерното и по-комфортното. Изключително контрастно и интересно за мен сравнение. Надявам се да ви е било интересно и на вас. И както обичам да казвам, влизайте в сайта ни DizzyRidersBG, защото там качваме ежедневно материали. Следвайте ни във Facebook, Instagram и разбира се, се абонирайте за канала, ако още не сте. Това е за сега от мен. Нас. Чао!